Намирам се в Централния музей на въоръжените сили на Русия и влизам в най-тържествената зала. Това е оригиналното знаме на победата, което се развява над Берлинския Райхстаг. Може би най-известната снимка в човешката история. Ето го истинското знаме, знамето на победата. Невероятна история. Ето ги трофейните немски знамена, по които хората стъпват. Ето ги железните кръстове на немските войници. Трофейни оръжия. Първият парад на Червения площад след разгрома на тогавашна обединена Европа. Генерал Жуков. И най-сантименталното за нас българите и за такива хора като мене, защото аз имам прадядо, който е загинал в редовете на Червената армия. Той е воювал във Втора българска армия, която обаче била командвана от Червената армия и по-точно от Трети украински фронт. Ето го знамето на Трети украински фронт, под което са воювали нашите прадеди. Невероятно. Именно благодарение на тяхната героична саможертва в втората фаза на войната, благодарение на пролятата от тях кръв, България остава цяла. Защото нашите балкански съседи са имали териториални претенции към нас, понеже сме били съюзници на тогавашна обединена Европа. Само нашите праотци ги спасяват от разпарчетосване. Вечна слава.